разказвал за моята история, която започва през пролета на 2011 година от телевизия СКАТ. Искам на този ден, рожден, да обобщя започнатото, но не напълно, да я обобщя в това видео. Кратко, средно, продължително, може би и дълго, не знам колко ще продължи, в момента се снима. Да, както вече съм ви казал, светът се управлява от компютър, квантов мултиприроден компютър, и с него световните прикрити и български открити и прикрити комунисти, начало с Сергей и Корни и някои други, контролират, манипулират и управляват и го използват за лоши цели. Света, по-голямата част, а може би и цели. Знае ли човек? Не може да знае всичко. Но това, което се знае като конспирация, да се изкара наяве. И ако може с това разкритие, тази разконспириране да попадне в добри ръце, както съм казал и споменавал и разказвал. Демократичният свят, не знам дали са добри ръце, предполагам, че са добри, а може би и още по-добри. Това нещо, цялото, както съм казвал и разказвал, се управлява от една малка и невидима точица някъде там в умън. Даже невидима и под електронен микроскоп. Как стигна до този извод? Е още по-дълго и по-сложно, но аз не искам да усложнявам и да задълбочавам самата история, искам да я разкажа до някакво средно, в смисъл средно като дълбочина, и искам да я разберат хората в такъв смисъл. Средно интелигентните, високо интелигентните ще я разберат. Да, тя е конспиративна, сложна, но не и невъзможна, както съм казал. Кенеди, Мерлин Монро, Елвис Пресли, децата от Ракали, децата в Индиго, много български и световни случаи в по-модерни времена, по-характера, Британи Мърфи, както съм споменал, и много други, известни и по-неизвестни хора. Да, каква е целта? Бури, земетресения, вулкани, урагани. Всичко се контролира с този квантов невидим мултиприводен мегакомпютър. Да, като попадне в добри ръце, ще се въздейства за хората и фауната, за удължаване на човешкия живот, здравето и болести и всичко, за да могат да се контролират и лекуват по-лесно, даже въобще да ги няма в бъдеще. Да. Учените, астрофизици, Нилс Борн и Макс Борн, Кенеди, Джон Кенеди и аз, нали, това въобще не е смешно. Аз съм капака за маската на основата. Те са основата. Джон Кенеди го споменавам, защото е лице на демократическия свят. Той дава основата, може би, на модерния демократически свят, в политически спектър. Другите двама, Ернест Хемингуей, извинявам се, писател, не той, Макс Борн, Нилс Борн и аз, капак. Те са астрофизици, другите двама. Те дават основата на квантовата. Тогава не е имало компютри и не са могли да го кажат с истинските имена. Всичко видимо и действително е изградено от нещо нереално. Нереалното е този квантов компютър.
бащите на това нещо. Аз съм капакът за маската на основата. От тази основа тръгва всичко нагоре. Целият модерен, демократичен и научен свят, ако се разкрие и се докаже от сериозната наука това нещо някой ден, аз знам, че ще се разкрие, да се разконспирира, да се разкрие, да се докаже и да почне да се работи с това нещо. С това нещо могат да се извършват буквално чудеса, в истинския смисъл на думата. Както искате да разберете. Могат да се вършат чудеса за благото на човечеството и за доброто. В науката, в технологията, в медицината, където щете. С това нещо буквално могат да се извършват чудеса. И аз го знам. И е така. В днешно време това е за конспириране. Тази теория. Аз я наричам теория, защото за мен е теория, макар и не разкрита и не доказана в научния свет. Но това е моята история, моята теория и нещото, което минава през мен, през моята призма. Те ме използват за проводник. Това нещо ще се докаже в бъдещето, дали в близкото, дали в по-далечното, не знам, 50, 100, 200, 300. Дано се докаже по-скоро. И дано ме допуснат мен до сериозните глави в темните, за да може да се даде тласък на това нещо. Да ми се помогне. Демократичният свят искам да ми помогне, защото аз работя и искам да работя с демократически партии, с демократичния свят. И извинявам се, че така се вдъхновявам. Говоря вдъхновяващо. И по-добре. И по-добре, защото мои приятели, в кавички, както знаят всички, малко и да вкарам елемент на шега, не може само сериозно, не може само тъжно. Много хора, познати, близки и приятели казват, защо говориш тихо, защо говориш бавно, в други видеа, нали не. Сега ще се опитам малко по-нависок, с по-висок тон и глас, малко по-бързо, защото и времето ме притиска и затова съм толкова емоционален и ръкомахан. И това си е част от моя стил. Аз не мога да стоя мира, но извинявам се, че се откъсвам. Откъснах се от главната и основна тема и задача моя. И не само задача, защото те ми измъчват до ден днешен, както и сега на рождения ми ден. Мъчат ме, притискат ме и се опитват и мен да ме манипулират, както манипулират целия свят с този квантов мултимедия. И не само с компютъра. Чрез те манипулират световните прикрити открити комунисти, чрез медии, чрез телевизии и интернет, ако щете. Чрез писания. Те манипулират с цел да контролират, да преработват съзнанието на обикновените хора и обикновения граждани, за да могат да управляват. Те убиват, за да контролират. Правят тия бури, земетресения, вулкани, урагани, пак за да заплашват, за да сплашват света, демократичния свят, и да се опитват да се внедряват в него. Като се внедряват в демократичния свят по всевъзможни начини, даже и с компютъра, по невидим начин, те го променят, видоизменят го или се опитват да го видоизменят и до някъде успяват. Но няма да е задълго и няма да е вечно. Нищо не е вечно. Дори и аз. Те с този квантов компютър в миналото даже са потопили и Титаник, както съм казал, и неговия пръв-братовчет и Британик, и в по-нови времена, и войните, и болестите, и COVID, 19, 20, 15, аз не ги знам колко са, но те пускат не само болести, и кораби, и катастрофи, и убийства дори, и самоубийства, които те ги изценират, че са самоубийства. Не случайно израда самоубийства се го Мери Монро, която много аз я уважавам. И Грейс Келли, и всички известни Елвис Пресли. И аз не искам да съм част от тях, от комунистическия свят, защото са ми неприятни. Те убиха баща ми чрез незаконна евтаназия в Пернишката болница. Аз не мога, не искам и не
са почти във война с мен. Но аз не искам да съм във война. Мога, но не искам. Искам да съм в борба, в открит честен двубой, в борба. Борбата е доказване на истина. Чрез книга или чрез писание, да си напиша някой ден моята книга, която ще дам името Пропован без окови. Защото имам на няколко заглавия съм се спрял. Това е едно от заглавията, което е подходящо и други хора са ми казали. Но не само книгата, да му доживея до нея. Защото те много ми навлизат в рослото на живота и ме лишават глад, студ, болести през годините, липса на сън и други модерни начини за мъчене и склоняване на човека. От човека към човека. Но те дали са хора, аз не знам. Май дълго се съмнявам. Но човешки. Не искам да ги обвиждам тук пред екрана, макар че съм ги обвиждал по друг начин, по друг повод. Обидата принизява човека. Принизява видим до тяхното ниво и той е човек, вместо да е печеливш, той е губещо лице. Велик човек, като мен. Може би някой ден историята ще го докаже. Аз съм го казвал и за истинската свобода. Макар и съкрушен психически и духовно, защото те много ми нанесоха